Няма покрив, останали са част от ограждащите стени, същи изпълнени от каменна зидария. Обекта не се поддържа в добро техническо състояние, затрашен от цялостно разрушаване. Метоха беше върнат на Бачковския манастир през 80-те години, когато се честваше 1300 годишнината от създаването на нашата държава. Тогава Метоха беше върнат на Бачковския манастир и от тогава спряха всякакви реставрационни дейности. В момента се опитваме първо да установим колко са здрави тези конструкции, които са останали, остатъците от конструкциите, за да може по-нататък специалистите да направят план-проект. Съответно пак говорим за паметници на културата, защото той е национален паметник на културата, и със съвместни усилия също да се изгради проект, за да можем лека по лека да започне възстановяването и на тази част от Светата обител.